Баща на две деца живее в нечовешки условия. Децата са отнети от социалните, а той мечтае само за едно – да си намери работа и да се събере отново със семейството си. Повече за историята на 24-годишния Атанас ще ви разкажем в тази неделя от 18 часа в предаването «Ние репортерите».